Здравейте, деца! Заинтересовани сте от играта, която ще играят деца и не само. О, боже, кои хора излизат от гардероба? Опс, май щупих нещо. Никой няма, вахти пустото. Опа. Явно ще играя на криница. И се казвам Дороти. О, майчице. Един съвет, винаги сейфвайте играта, защото ако сте накосвам да ви убият в играта или просто да загубите по някакъв начин, ще ви от полза. Трудно за четене. Yes! Кровище! Опа. О, доста тъмно. Добре, да, добре, че имам свещ. Вече се убих за кукута. Да, наистина явно съм в някаква не точно изоставена къща, обаче... Вах, yes! Целта явно е просто да оцелея. Имам супа. Само на мен ли тази... О, боже! Какво се случва с... Майко мил. О, и аз ти благодаря. Само на мен ли тази картина ми струва срам? О, вей! Всички ли видяха, че очите й се местят? О, мака. Добре, добре. Чао, чао за увеща стая. Сега да се запътим към следващата стая. Вече имам ключ. Заключено. Явно не става. Yes. Влязох. И тук. Супер. О, боже мой. Кърмиче на картината. Да, сега ще вляза тук. Yes, успях. Добре. Книга. Yes! Намерих каквото ми трябваше. Какво беше това? Изобщо не прочетох надписите, май трябваше. Айде ще вляза. Не ми се влиза. Не, по-скоро не ми се излиза. Айде. О, боже мой! Ме ли преследва той? Май спря. По-добре се стига в моята стая. Опа, май не е спрял. Сега ще изляза.
Няма на Бога. И се отключих още една врата. Малко е зловещо. Малко, само малко. Добре. Да, най-добре да седна. Да бях седнал, каза малко да ми изяде някакъв скелет. Поправка. Череп. Това беше всичко от мен. Аз съм SovaBG. Харесайте и се абонирайте. И до скоро! Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.